Вдъхновение в виделината. Христо Божков Алмена. Идват тъмните времена, когато ще е най-светло и само будните ще останат в светлина, останалите ще живеят в нищетата на тъмно, мислейки, че грозната им илюзия е нещо реално в ума. Светило, кое е било с любов, пак ще свети, ще се вижда, кое сърце е светилище, ще си осветлява, и който има очите на виделината в сърдечността, ще я вижда, на другите все още не ще им бъде потребна в реалността мисълта, а духът е в празникът на трудното в делника, запомнило. Там е силата на волята за живот, за борба, светлина, вярата и надеждата, пламъкът на свеща в любовта са, а мъдростта е в прехода от страх към виделина в радостта. Затова преди да заспиш се усмихвай, вътрешно в сърцето изгрей, а сутрин преди от леглото да станеш с усмивка в сърцето изгрей, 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 изгрей. Светлината изгрей.